Не очаквах такъв хит, които след направен полеви тест са реагирали положително на канабис с общо тегло около 4572 кг. Замислили ли сте се какво се случва в главата ви след едно дръпване? Как една зелена топка може да промени възприятията ни за време, да предизвика смях, глад или дори параноя? Всичко започва с една система в мозъка ни, за която много хора дори не са чували – ендоканабидоидната система. Представете си я като главния регулатор на тялото ни. Тя функционира като мост между тялото и ума. И изведнъж се покава отгоре и казва ту-ту. Като помага на организма да се адаптира към промените във външната и вътрешната среда. Системата влияе върху настроение, емоции, болка, стрес, сън, памет, учене, имунен отговор, възпаление. Основни действащи лица в тази система са канабиноидните молекули, които се произвеждат естествено от нервните клетки, и канабиноидните рецептори CB1 и CB2. При нормални условия тази система действа на принципа на повикване. Шефе, търсят те по мобифона. Пронто, кой е бе? Абре, брато, стига с тия фараони пирамиди, бре. Да въртим нещо, да правим пачка. Когато има нужда от въздействие върху някой процес, един неврон отделя ендоканабиноиди, които се свързват към ендоканабиноидните рецептори на друг неврон и така задействат верига от реакции. Същия принцип на комуникация между невроните се случва при вероятно по-познатия ви ендорфин, серотонин, допамин и така нататък. И сега, как действа въпросната дръпка? Основното психоактивно вещество в марихуаната е тетрахидроканабинола, или наричана кратко THC. Структурата на THC е почти идентична с тази на ендоканабиноидите в мозъка, като това му позволява да се промъква и свързва с рецепторите, като така влияе върху същите тези процеси, които се регулират от тази система. С разликата, че ако връзката между естествените молекули и рецептора е 1,9 трябват се свързва като тройка Diesel Stage 3. И това е причината за толкова силните ефекти. И сега, след като разбрахме как работи, нека си поговорим каква е цената на цялото удоволствие. Тинейджърският мозък е в процес на мащабно реновиране, наречено синаптично подрязване. Ненужните връзки между невроните се премахват, а важните се засилват. Хроничната употреба на марихуана може да наруши този деликатен процес, особено в префронталния кортекс, отговорен за взимането на решения, планирането и контрола на импулсите. Проучвания показват, че тежката употреба в тинейджърска възраст е свързана с трайни промени в структурата на мозъка, проблеми с паметта и вниманието и дори понижаване на коефициента на интелигентно зряла възраст. Освен това, мозъка ни се адаптира и при постоянна употреба той може да намали броя на собствените CB1 рецептори, опитвайки се да възстанови баланса. Това води до толеранс, следователно нужда от все по-голяма доза за постигане на същия ефект или така наречената зависимост.